и предай вяра Господи да бъде твое дете. Пази да не се отклонява ни наляво, ни надясно, благослови домовете ни и пази домовете ни от крадци, разбойници и грабители. Пази ни, Господи, слава Тебе. Молиме Те да ни ръководиш, Душе Святи. Молиме Те за Твоята благодат, Исусе Христе, Сине Божий, като изповядаме, че без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Дай ни благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за четене, за проповядване, за слушане, за изпълнение. Господи, ще дойде човек тук на това събрание с болен от рак, с половин бял дроб. Ние те молиме да се прославиш в неговия живот, да му простиш греховете, да подействаш в живота му и да се прослави името ти чрез неговото изцеление. И най-вече спасение на душата му. Сине Давидов, молиме Те и за това момиче, където ни върна майка му вчера с нощи. Господи, Светомирова, Антония, смили се за нея, спаси душата й и отвори врата за спасение и на тялото й. Помилвай ни като личности, като домове, които представляваме. Помилвай народа ни, опази страната ни от катастрофални природни бедствия, наводнения, катастрофални земетресения, вътрешни междуособици. И затова те молиме за мир в София, за мир в България, за мир в Израел, за мир в Йерусалим, за мир в Украина, за мир в Киев. Господи, моля Те, защити ги и вразуми ги управниците на Русия и Украина, да не се избиват там невинни хора да страдат. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и ръководи ни, Душе Святи. В Твоите ръце се оставяме, Господи Исусе. Молиме Те, води ни където трябва, както трябва, бъди винаги и навсякъде с нас. А и ние да бъдеме с Тебе, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти. Амин. Сила дай и дръж ме Ти. 595.
Spasen večno šte stoja pred prestolom nebesa. Sila daj i drešme ti, veren da sam Gospodin. Neka s radom navrvja, haskam slavna ta zemlja. Neka s radom navrvja, haskam slavna ta zemlja. Трупат снегове. И гледам по телевизията, ау, натрупали там половин метър сняг. Ами, какво като е натрупало половин метър? В едно време имаше такива снегове, не можеше да се отиде. Тук помням си до Камарци, баща ми взима една от войните и не може, стигна до Саранци до половината и не може. И какво? Страхуваме се от снега, ами Господ го е наредил да има сняг, да има пролет, лето, есен, зима. Голям сняг, голям комар. А, ето, голям сняг, хората се радваха на големия сняг. А се, о, половин сняг, половин метър сняг, какво като е половин метър? През една, 5, 9, 8, минават дните, бързина. За съжаление, много народ се лута в тъмнината, а някои са оковани с веригите на мрака. Дните бързина, а ти се луташ в тъмнина, сърцето ти е в само. И търсиш малко огън топлина, не дай тъгува, не плачи, сълзите ти с любов брои, и нежно сам те води за ръка, приятела ти, милия баща, на кръст за тебе той страда. Самичък беше на света, за теб он от любов умря, за да си горе с него на небе. Не дай тъгува, не влачи, сълзите ти с любов брои, и нежно сам те води за ръка, приятеля ти, милия баща. Скоро знай, ще дойде край и ще те вземе в своя рай. Зато и побързай работи и виждаш времето лети. Не дай тъгува, не плачи, сълзите ти с любов брои, и нежно сам те води за ръка, приятели ти, милия баща. 600, пак през една. О, радвай си, чадо мое. Is
Нечестивите човеци, които реагират на това, че казваш слава на Бога. Един ден отивам в стола да се храна, седнах на масата, идва един там мой колега и казва: Петре, можеш ли ни седна на твоята маса? Викам: може, масата не е моя, тя е на стола, заповядай. Държи талата. Вика: как си? Викам: слава на Бога! Благодаря на Бога, добре. Какво? Нема Бог, взема си тавата и отиде на другия край на стол. Света не чака, бе, какво бегаш, бе? Защо ги е страх хората от това да прославиш Бога? Слава на Бога! И така ние трябва да прославяме Бога. Аз си спомням едно време, дете бех, тръгнем за нивата, върви, дедо ми кара биволите. Дедо Стояне, е добра среща, дал ти Бог добро. Помага Бог! Там на нивата некои върне се. Бог да те благослови! Едни други само се благославяха хората. Но идеята изаме оплашиха се да не се прослави името на Бога. Но ние християните трябва да го прославим. Как си? Благодаря на Бога, добре съм. Обаче много християни ги е страх. И когато ги питат как си, ами горе-долу. Какво значи това горе-долу? Страх. Страх да кажем и слава на Бога. Не бой се, нека скачат тия. Викай, кажете и вие една песен. Триста и четири. Той знае Бог. Три и нула четири.
304, да. Той знае пътя. Това ли? Добре. Се намирам в една гора и вървя по една пътека и ходя и стигам до един километражен камък и си казвам в съня: чувал съм, че с десния крак хората правят по-големи крачки. Сега ще правя по-големи крачки с левия крак. Ходих и пак при километражния камък. И в съня не мога да се оправя, извикам: няма ли кой да ми покаже пътя? Изведнъж гората се освети и застана един грамаден, може би до тавана. Целият блести и ми показа един път, тръгвам по този път и аз тръгнах, той ми освещава пътя
И стигнахме до една врата. И там на вратата пише: гробница на велики хора. Вратата са отвори, ние минаваме през гробницата и такива паметници, на които пишеше Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, Наполеон, не знам кои са велики хора. Минахме през тази гробница и стигнахме до една река. Минахме през моста на реката и тръгнахме по течението на реката. И изведнъж виждам от другата страна едно дете падна в реката. И този, който ме води, казва: спаси детето. И аз казвам, но между другото си мисля в съна, никой няма да ми повярва, че съм видял такъв голем човек. Никой. И се премерих, до него застанах така и съм му до коляното. Тук до коляното и го гледам. И му казвам: ама аз не мога да плувам и като се пърля да спасявам дете, ще удава. Пък ти толкова си голем, че само така да пресегнеш ръката, да го паднеш и че го... И той хвана детето, така то цялото във вода, изтърсти го от водата и на другия време сложи го на брега. Това беше съня. Било е преди колко години, 52-3 години. И съм го запомнил все едно, че сега го гледам. Кой ще ми покаже пътя? Той. Той. Към него вика: не тичате по хората, бе, покажи ми пътя, бе, кажи ми пътя, бе, как да върва, къде да върва. И хората се хващат за човеци. И какво става, като се хващат човеци да им показват пътя? Дънов показва един път, Толстой друг, Ленин четвърти, пети, нали, най-различни пътища, обаче те водат по... до къде? До гробницата на великите хора. Всичкото величие и слава е до там. И когато го разказвах този сън преди 50 години, избикаха ми кръг: нема да говориш този сън пред хората. Защо, бе? Еми Маркс, Енгелс, Ленин там били в гробницата. Еми къде са? Къде са те? Къде са? Гробищата са. Това е славата до там. И така Господ да ни бъде водител. Нема по-добър водител от Него. Той да ни води. Защото ако човеци ни водат, ще изкриеме пътищата. Колко и добри да са, колко и велики да са, колко и духовни да са човеци. Затова, когато бъркате пътя и когато аз бъркам пътя, нека да не търсиме човеци да ни оправят пътищата, а да викнеме: Господи, помогни ми да оправя пътищата. И Той ще ни помогне, защото е верен и защото иска да ни води. Ние продължаваме Евангелието от Йоанна. Има хора, няма хора. Пет души да сме, двама да сме. Ние ще си продължиме размишленията и ще си четеме Божието Слово, ще се насърчаваме едни и други, ще се молиме, защото знаеме, че Исус казва, че има мало стадо. Че сме малко стадо. Че малцина са тия, които минават по тесния път върват и тия, които върват в широкия път. И там, нали, пеяхме друга песен: с радост да вървим в този път. И пак си спомням един сън, един брат имаше, арменец от... къде беше, от Ямбол ни беше. И ние се молиме, викаме, постиме, той като дойде една домашна вина, като почна да пее, бе, стига, какво сте се оклюмали, бе? Пейте славете на Бога, радвайте се, бе, Господ ми е изкупил. И ни зарази с тия песни, почнахме да пееме, събудихме се и Господ ми даде един сън тогава, пък че изкачваме една пътека, върва козия пътека, от тука пропаст, от тука скали. И той минава покрай мен, пее и радост една, и заминаме нагоре. Така всеки
наш страх Бог да отстрани и с радост да го приемаме, да пееме, да славим името. Разбира се, всеки от нас минава през разни изпитания, болести, страдания, мъки, роднини, близки. Господ да ни помогне. И така, стигнахме до четвъртата глава. И така, когато Исус узна, че фарисеите чули, че Той придоби и кръщава повече ученици от Йоан, макар сам Исус да не кръщаваше учениците му, напусна го да отиде пак в Галилея. И трябваше да мине през Самария. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до селището, което Яков даде на сина си Йосиф. Там беше Яковия кладенец. И Исус, уморен от пътуването, седеше така на кладеница, беше около 6-я час. Дойде една самарянка да си начерпи вода. Исус й каза: дай ми да пия, защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Самарянката му каза: как ти, който си юдеин, искаш вода от мене, която съм самарянка, защото юдеите не общуват с самаряни? Исус в отговор и каза: ако би знаела Божия дар и кой е онзи, който ти казва: дай ми да пия, ти би поискала от мене и той би ти дал жива вода. Поискала от него и той би ти дал жива вода. Жената му казва: господине, нито почерпало имаш, а и кладеница е дълбок. Тогава откъде имаш жива вода? Нима си по-голям от баща си Якова, от баща ни Яков, който ни е дал кладеница и сам е пил от него, и чадата му, и добитъкът му? Исус в отговор и каза: всеки, който пие от тая вода, пак ще ожаднее, а който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожаднее до века, но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Жената му каза: господине, дай ми тая вода, за да не ожаднявам, нито да извървявам толкова път до тук, да изваждам. Исус и каза: иди повики мъжа си и ела тук. В отговор жената му каза: нямам мъж. Каза Исус: право каза, че нямаш мъж, защото петима мъже си водила и този, който сега имаш, не ти е мъж. Това си право казала. Каза му жената: господине, гледам, че ти си пророк. Нашите бащи в този хълм са се кланяли, а вие казвате, че в Йерусалим е мястото, където трябва да се кланяме. Каза Исус: жено, вярвай ми, че иде част, когато нито само в този хълм, нито в Йерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се кланяте на онова, което не знаете. Ние се кланяме на онова, което знаем, защото спасението от юдеите. Но иде час и дошъл е вече, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина. Защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух и онези, които му се покланят с дух и истина, трябва да се кланят. Каза му жената: зная, че ще дойде Месия, който не се нарича помазаник. Той, когато дойде, ще ни яви всичко. Казва Исус: аз, който разговарям с тебе, съм Месия. В това време дойдоха учениците му и се почудиха, че разговаря с жена, но никой не рече какво търсиш или защо разговаря с нея. Тогава жената остави стомната си, отиде в града и каза на хората: елате да видите човек, който ми каза всичко, което съм сторила, да не ви той да е помазаникът. Те излязоха от града и отиваха към него. Между това учениците молеха Исуса, казва: учителю, а той им рече, учителю, яш, а той им рече: аз имам храна да ям, за която вие не знаете. Затова учениците казваха помежду си: да ми някой да му е донесъл нещо за ядене. Казва им Исус: моята храна е да върша волята на онзи, който ме е пратил
и да свърша неговата работа. Не казвате ли още 4 месеца и жетвата ще дойде? Ето казвам ви, повдигнете очите си и вижте, че нивите са вече бели за жетва. Който жене получава заплата и събира плод за вечен живот, за да се радват заедно с който сее и който жене. Защото в това отношение истинна е думата, че един сее, а друг жене. Аз ви пратих да женете това, за което не сте се трудили. Други се трудиха, а вие влязохте в наследството на техния труд. И в този град имаше самаряни, повярвали в него поради думите на жената, която свидетелстваше. Той ми каза всичко, което съм сторил. И тъй, когато дойдоха самаряните, при него помолиха го да остане при тях и преседя там 2 дни. И още мнозина повярваха поради неговото учение. И на жената казаха: ние вярваме не само поради това, което ни каза, понеже сами чухме и знаем, че той е наистина помазаникът, спасителят на света. След 2 дни излезе оттам и отиде в Галилея, защото сам Исус заяви, че пророк няма почит в родината. И тъй, когато дойде в Галилея, галилеяни го приеха, като бяха видели всичко, което стори в Йерусалим на празника, защото и те бяха отишли на празник. И тъй Исус пак отиде в Кана Галилейска, където беше превърнал водата на вино. И имаше един царски чиновник, чийто син бе болен в Капернаум. Той като чу, че Исус дошъл в Юдея, от Юдея в Галилея, отиде при него и го помоли да слезе и да изцери сина му, защото беше на умиране. Тогава Исус му рече: ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Царският чиновник му каза: Господине, ела докато не е умрало детенцето ми. Каза му Исус: иди си, синът ти е жив. Човекът повярва на думата, която му рече Исус, и си отиде. И когато той слизаше към дома си, слугите му го срещнаха и каза се, че синът му е жив. А той ги попита: в кой час му стана по-леко? Те му казаха: вчера на 7-я час треската го остави. И така бащата разбра, че това е станало в същия час, когато Исус му рече: синът ти е жив. И повярва той целия му дом. Това второ знамение извърши Исус, като дойде пак от Юдея в Галилея. Амин. Така, може да седнете. Самаряните по времето на след Соломон еврейското царство се раздели на 2 Юда, 2 племена и Израел, 10 племена. Юда Ровоам и Яровоам, 10 племена. Един идомеец, който беше избегал в Египет и оттам се завърна и стана цар на Израел. И този Яровоам си избра друго място за поклонение, планината Херазим. И там принасяха жертви, и там, в тая планина, ходеха да принасят жертви, докато юдеите в Йерусалим. И така от това този народ на Израел, от 10 племена, те се смесиха с други племена, с сирийци, с различни други племена. От тях произлезна едно племе самаряни, които беха полувярващи, полуезичници, и поради тая причина юдеите не общуваха с тях. И да си кажем и ние не обичаме да общуваме с ромите, българите, отбягваме да отидеме при роми, да отидеме на гости, като читаме, че те ни мразат, че те са настроени срещу нас, че те ни лъжат, че те ни манипулират, както и латин казваше,
Брат Петър, ние сме много хитри, а вие сте глупави българите, ние ви манипулираме. И по една или друга причина има такава разделителна линия, но Исус дойде за да махне тая линия. Юдеите не общуваха с самаряни. А ето тук ние четем, че той е престоял два дни в... Те са го поканили в Исахар и там е спал, и там е общувал, и е бил с тия хора. Той беше дошъл, за да донесе Евангелието, благата вест, не само на юдеи, но и на всички човеци. И на самаряни, и на... Знаеме и случаите с Сарепта Сидонска, там тази майката на момичето, което беше го мъчи за дух, когато и каза, не е редно да вземеме хляба от децата, да го дадем на кученцата, защото юдеите наричаха останалите народи кучета. И са се гносили от останалите народи, но Исус казва, така дава този пример, за да изпита, и тя казва, да, Господи, но и кученцата се хранят от трохите, които падат от трапезата на децата. О, жено, голяма е твоята вяра, иди си, дъщеря ти е здрава. Дъщеря ти е здрава. А крайна сметка всички човеци сме грешници, ако вземем Стария Завет и особено Еремия и Исаия, да видим какво става там с Израел, какви грешници са, какво зло е, а те имат себе си за по-праведни от другите, за по-чисти, защото си мият ръцете преди да ядат, преди да, нали, влезат в дома си и така нататък. Тия неща имат някакво значение, но за духовният човек нищо не струва, ако не измиеме сърцата си. И така Исус прати учениците за да вземат храна. Той знаеше всичко, какво щеше да стане. Той не беше гладен, трябваше да отидат натам, за да може да разговаря с тая самарянка. Той знаеше всичко. И тя го попита, виждам, че си юдеин, и как така говориш с мене? Вие се кланяте в Йерусалим, нашите деди са се кланяли в този хълм. И Исус си каза, вие, ние се кланяме в това, което не, знаем, а вие в това, което не знаем. И днеска има хора, които считат, че трябва да отидат в Рилския манастир да се поклонят на Бога, на Кръстова гора да отидат да се поклонят, или в Обрадовци да отидат да се поклонят, или некъде отидат в Солун да се поклонят на Бога, или пък най-вече пък голямо желание имат хората да отидат в Йерусалим, там на Голгота да се поклонят на Бога. И днес съществува това убеждение на някои хора, че трябва да отидат някъде там да се поклонят на Бога. Жено, вие се кланяте на това, което не знаете. Истинските поклонници ще се поклонят, иде ден и дошъл е вече на своя Отец с дух и истина на всяко място. На всяко място. И сега ще чуете, нали, православни свещеници, не ходете по тия секти евангелски и там не се молят на Бога. На кого се молят? А евангелистите казват, не влизайте в Александър Невски и там не се молят на Бога, там се молят на идоли. Не отивайте там. Ето го същия дух. Човешките мъдрования. А Бог иска където на всеко място, където и да си, да се моли с дух и истина. Исус си казва, дай ми да пия. И тя се чуди как един юдеин може да иска да пие вода от една самарянка. Но той и казва, ако би знаел, а кой ти иска вода да пиеш, би му поискала и той би ти дал жива вода. За да не идваш тук и да пиеш, живата вода са считали в Израел, че това е водата, която извира от самия извор, на момента на извирането. Докато той е дълбок кладенец, нали, не се е виждала
Или може би изворната вода е била дълбоко долу, той се е пълнил и затова тя се чуди, нито почерпало имаш, нито можеш да извадиш вода, откъде ще ми дадеш жива вода? Водата, която ще ти дам, и ако пие, и който пие от нея, няма да ожаднее. От тая вода, която ти вадиш от извора, пак ще ожаднееш. Който пие от тая вода, пак ще ожадне. И тук ние може да разберем, че Исус говори за тая жажда на хората, за материалните блага, материалните благоденствия, че нема отоляване на жаждата за пари, жажда за коли, жажда за дворци, жажда за власт, жажда за власт, нема насищане. Няма насищане. Виждаме, че хората станали милионери, да спрат. Един германец е спрял. Имал милиарди и казал, на какво ми са тия пари, не мога да ги изям, не мога да ги изпия. И казал, давам ги на държавата, да ги раздаде на сиромаси. Милиард. Некои да го е... И тук питат нашите. Абе, некои да го е последвал по света, да го е последвал, а тук в България има милиардери. Ще оправят и банки, и всичко да дадат по 1 милиард и работа се оправя. Ма нема да дадат, защото са жадни и не се отолява техната жажда. Не се отолява. И човек, каквото и да има, каквото и да постигне, дали Били Грейм говори за един аристократ, казва, ето ти си богаташ и каквото пожелаеш, може да имаш. Щастлив ли си? Той отговаря. Може ли да ми дадеш лъч надежда? Аз знам, че отивам към края. Всичко, каквото пожелах в този живот, вкусих и опитах. Но нещо е празно тук в сърцето. Всичко, което пожелах в живота си, вкусих и опитах. Но не съм удовлетворен и още съм жаден. Какво му е било необходимо на този аристократ? Водата, която Господ Исус Христос ще му даде. Божието Слово. Думите, в които има дух и живот. Това са думите на нашия Спасител. Нашите думи, много хора гонат духове, викат, дявол е заповядам ти, аз ти заповядам да се махаш. Няма сила. Защо? Защото в нашите думи няма сила. Но в думите на Исус има сила. Думите, които ви говоря, са дух и живот. Господине, давай ми от тая вода, да не идвам толкова път да бия, а и да вада тук вода от кладенеца. И Исус знае, че тая жена е готова да го приеме и той и казва, иди, доведи мъжа си. И тя тук казва, ми няма мъж. Право си казала, че нямаш мъж, защото той, когато водиш, не ти е мъж. А и петима други си водила и нито един от тех не ти е мъж. Господине, виждам, че ти си пророк. Защото той казва, каква е явно, тя е криела всичките тия, той е нейн живот. Скрит, но Господ знае. Господ знае защо я води към да се спомни за греха. Ние щехме да й кажем, Бог много те обича, Бог е една безкрайна любов, Той те обича, не се притеснявай, само вярвай и не се притеснявай. А Той къде я води? Да види какво представлява. Да се усети. Както Дерек Принс казва, ако някой човек не се ужаси от себе си, какво представлява, трудно ще повярва и трудно ще се обърне. Да се ужаси от себе си, да се види какво представлява. Тук, ако е Марто ще... Не. Ало. Добър вечер. Да? Ема, нали знае, че от 6 часа с нея имаме събрание сега?
Кажи го, кажи го. Имаш нужда ли? Нека проблем. Добре, ништо. Ајде да ги гасиме, там пише на вратата, ме забрава. Снежа от тая... И така. Тя е стъписана. Няма мъж. И тук трябва да кажем на ония, които живеят в, как се казва там, модерното... Семейни начала. На семейни начала. На семейни начала. Какви са тия семейни? Е. Какво е това семейни начала? Е, самарянката живее на семейни начала. Ама Исус каже, че той ни е мъж. Ама ние сме на семейни, ама няма значение, че сте на семейни. Не сте се узаконили. Нали, сестра Ваня питаше, дали това в евангелските църкви е същото? Абсолютно също. Независимо дали се узаконявате и се венчавате в евангелска, католическа или православна църква, или англиканска, и каквато ще да е, хората се венчават и дават оброк пред Бога. Обещание, че Той ще се грижи за нея, когато е здрава, когато е болна, когато има, когато няма, в имане, в немане. Обещавам, и Бог чува, и тия свидетели чуват, и Той се задължава, и това не е тук така само една приказка. И това е причината поради многото разтрогнати бракове в България. Не знам дали знаете, но по статистически данни бившия Съветски съюз беше на първо место в света по разтрогнати бракове и България беше на второ место. И имаше един брат от Русе, който работеше в съдебната палата и той е извадил там от статистически данни, че в 1900-та година са станали 6 развода. И той, понеже е от Русе, и тия и шестимата, които са се развели, са от Русе и те били артисти. Внесли са тая мода от Запад, нали, артисти. А сега вика, само за един ден беха раздадени 1900 покани за развод в град София. За един ден. В София има по 10 на ден. Раздадени, канат ги, нали, разви, и то не могат да смогнат. Нали? Защо е така? Защото не са венчани. Защото не са благословени тия домови и тия семей. Не са благословени. Ама те са се подписали. Верно е, че се подписали. Това е за земята, за властите, за земните власти да отговарят, нали, един за друг. Но пред Бога е необходимо венчавка. Пред Бога, обещание пред Бога, че се грижат един за... Ама ето, някои са венчавани и пак, те си отговарят вече. Те вече си отговарят. И колко е важно това, ви казвам, че един ден моята племеничка се оплака от нейния мъж, това правило нова, мързи го да работи, пие, пуши. И аз със всички си акъл, викам, Руми, толкова мъже има, заржи го, това вземи си друг, който ни пуши, ни пие, ни, нали, ни ще те бие, ни се разправят. И се прибрах вечерта, коленичих да се моля и чувам глас, ясен глас мъжки над главата ми. Ако дадеш още един път такъв съвет, ще те отвърля. Не давайте съвети хората да се разделят и да се развеждат. Защо? Защото е писано, така говори Господ, мразя напусничество. Това мрази Господ. И така жената казва, Господине, знам, че ще дойде някакъв Месия, който се нарича помазаник и който ще каже всичко на човеците. И той отговаря, аз, който говоря с тебе, съм Месия. Срещата с Месията не е обикновена среща. Тя е усещала какво става с нея. И какво искаше Господ от нея? Да признае истината. Петима мъже съм имала и това, който имам, не ти е мъж. Истина ли? Истина. Истина. И трябва да ви кажа, че тази истина и днеска е същата. Е, Димчо е тук, ще ви кажа.
umira некој од рак, изневерени на жена си да. Умира жена од рак, изневерени на мажа си да. Абе направих една глупост преди 15 години, преди 20, преди 10. Да, това е греха на днешния човек. Изневярата, защото мисли, че кой знае какви изживявания ще преживее с чуждия мъж и с чуждата жена. Ще си навлече проклятие или на себе си, или на децата си. Има един случай с една сестра, вярваща, нали, казва, да, изневерих на мъжа ми с семейен мъж, да. Преди колко години? Преди толкова години. Кога се разболя детето й? Точно тогава. И аз ви казвам, нали, от опит ви казвам, че когато един мъж или една жена изневери на жена си или на мъжа си, партньора му, ако направи магия срещу тоя, който се е вмъкнал в чуждото семейство, магията го хваща автоматично. Защото е готов да бъде поразен. И затова, за да не ви докосват магиите, да не ви докосват клетвите, пазете се от греха. Същото и с настинки, заболявания и така нататък. Казвам ви, един пример съм ви го казвал, нали? Една сестра се разболя от някаква кашница, магарашка, не знам каква, 5-6. Лекари я лекуваха и един лекар се разгневил там, вземал всички там епикризи, рецепти. Може би беше петия лекар, сега ще ги навържа тук на един канап, ще ги снимам и ще ги пратя в телевизията да видят какви са лекари, са моите, че не могат да излекуват една алергия. И я праща в болницата да я направят изследване и правят изследване, няма никакви алергии. И петия нищо не направи. И един ден аз съм зад нея, така бях застанал и така Божия дух ме поднуди, блуднически дух във видето е вън! И виждам една змия около ръката ми, излиза от нея и че кашлицата престана. Край! Ето, господа лекари, това не можете да го проумеете, че това е дух. Че това е дух. И сега има случаи, които, нали, ти си ми казвал, обаждат се по телефона, един брат, нали, ходи, тук е идвал, ходи на църква, сега православен е станал, и го души нещо и кашля и не може да се оправи. И му казвам, че това е такъв сексуален демон, го мъчи, молиме си и той се оправя. Но минава известно време и отново се връща това демон. Пак почва да кажа. Викам, виж какво нещо си направил, или си вършил някакви гносоти. Абе не, бе, не, един път, вика, така преключвам, вика, каналите и гледам там порно. И се загледах и почнах да се дава. Разбирате ли какво значи порно? Тия, които прожектират тия порно филми, са окултисти. Това са магьосници, които оскверняват народа. И главно децата. Деца гледат нощно време, гледа баща си, той седнал на потела, гледа и детето зад него и то наднича. И като го натоварат тия демони, да го накачуват тия неканени квартиранти и после оле-ле, лекарите трупат пари само. Антибиотик, другия, това не върви, оле антибиотик, гълташ и събират парите. И понекога това е просто един такъв демон, сексуален демон. И затова тая жена трябваше да бъде освободена от този грях. И тя стана, тази жена, която имала 5 мъже, стана благовестителка и отиде в Сихар и каза на народа да дойдат при Исус и хората дойдоха и повярваха. Повярваха и дойдоха и намериха Месият. Тия, които беха отхвърлени от юдеите, те
го приеха. А фарисеите, книжниците, които беха специалисти, нали, познаха писанията, те го отхвърлиха. Защо? Защото имаха лоша представа за Месията, те считаха, че Месията е човек, който ще бъде президент или цар, и те ще бъдат министри, генерали, нали, и той така ще направи, че ще завладее целия свят и тех пък ще ги направи царе на тая държава, на тая държава и така нататък. А той цар беше съвсем друг. И в това време пристигат учениците, учителю яш. Аз имам да ям храна, която вие не знаете. Коя беше храната на Исус? Да върши Божията воля. И Господ иска тая храна да ядем. Да вършиме Божията воля. Това, което иска Господ, това да правим. Това да изпълняваме. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезне в небесното царство. А оня, който върши Божията воля, който изпълнява волята на моя небесен Отец. А каква е волята на Неговия небесен Отец? Първо да занесем благовестието, да кажем на хората, покайте се, повярвайте, защото ви чака нещо страшно. Ето ние с нощи, нали, ходихме при това момиче, майката не ни прие, не мога да ви приема, идваха, вика тук ни евангелисти, пеяха, пеяха и състоянието и станаха по-лошо. Състоянието и стана по-лошо. Защото отиват хора там и казва, не се притеснява и няма проблеми, и сега ще изпеем една песня, ще се помолиме, Бог ще те изцери. Няма да изцери, до не каже истината. Няма да изцери, докато не се покая. Няма да стане. А трябва да и си каже, момиче, ти си грешница, ама аз съм само на 20 години, на 22 години. Може и на 15 да си грешница си пред Бога. И си съгрешила. И трябва да извикаш, прости ми греховете, да приемеш Исус, да извикаш към Него, да погледнеш на кръста, за да бъдеш жив. Да погледнеш на кръста, на това, което разпънаха на кръста, и тогава ще бъдеш жива. Това е нашата задача и това е нашата храна, да занесеме благовестието, че хората са погинали и че хората са оковани във веригите на мрака и че ако не се отърват, вечността е страшна, ще бъдат в бездната и в мрака, ако не се отърсят сега. Какво трябва да правим, ние, казва Исус, на учениците и на нас? Да отидеме и да жънеме. Да жънеме. Или пък да отидеме и да сееме. Отидеме да сееме. Аз един ден се притеснявах на село, казвам, Господи, тук толкова Библии занесох, това камарци, толкова хора, толкова говорихме, на тоя, на оне, на роднини, на близки, никой не е повярвал. Ма никой не иска да повярва. Не се притеснявай. Погледни полето. Полето е толкова е поникнало жито. Друг ще жене. Ти си сял, друг ще жене. Ще дойде време. Некъв човек подарил на сестра ми нов завет. Тя го отишла си дом отворено. Той роди, той така. Е, ма какво ме интересува, кой е родил, бе? Оп, в библиотеката. Не е готова, почет. Обаче като внезапно почина мъжа й на 50 годишна възраст, тя припадна, като й казаха, ние отиваме с баща ми, викам, а дано да не е верно, бехме на село, обадиха ми се и тръгни, защото Тодор внезапно почина. А дано да е друг Тодор оттам, а верно е. И като остава сама, явно Святия Дух е води там. Отваря Библията, почва да чете Новия Завет и вика, не е така, той роди, той е, он е роди, он е това, какво ме интересува. И аз миналия път ви казах, най-добрата почва е почвата, когато човек се намира в утеснение, болен, измъчен.
А той, който всичко му е добре, има си дворец, има си коли, има жени, има деца, има всичко, има приятели, има слава, репутация, за кому е Бог? Бог не му трябва. Той вика, бе, бегло тук, не ме занимай. Но той, който е в утеснение там, трябва да отидем и да женем или пък да сеем. Това е нашата задача, това е нашата работа. Или да сеем, или да женем. А жененето и сеенето е, човече, ти знаеш на къде отиваш, когато човек е тежко болен. Има два начина. Или да бъдеш при Исус Христос, при Неговите апостоли и при светиите през вечността, или да бъдеш при Сатана и при Неговите дяволи. И там цяла вечност да се пръвиш във пада. Има само една стъпка. Една стъпка прескачаш бездната и отиваш в небето. И тая стъпка е да приемеш Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. Да признай, че си голем грешник, да го помолиш да ти прости греховете и да го приемеш за свой Господ и да повярваш естествено, че Той е възкръснал, че Бог го е възкресил от мъртвите, а не да вярваш и да проповядваш, че ще се преражда. Сега по пъти се обажда до на големия Димитър, били днеска на някакво погребение и оттам отишли в дома на покойника, събрали се роднини близки, свещеника прави там водосвет за очистване на дома от болесни духове и така нататък. И почват разговор и тук вика една госпожа, говори, има прераждане. И те мълчат и тя проповядва прераждане. И той ме пита по телефона какво да каже. Ма нема какво да казваш. Казваш и че се пържи в ада с нейното прераждане. Защото всеки човек има нужда от Спасител. И ако има прераждане, човека се усъвършенства в много прераждания. Той е попитал, ти колко пъти се прераждала? Тя казала, аз съм много стара душа. Много стара, от много прераждания. Откъде знае, че е много стара душа? От лъжите на дяволът. Не може да има възкресение, щом има прераждане. Това е лъжа на дявола да мами хората, да се надяват на прераждане, нали, че не се притеснява и ето сега, нали, аз знам какво правят, като ходят, даже ние, като ходихме да се молим за някои болни, те върват по нас. И им носят там молитви преди смъртта. Молитвите преди смъртта трябва да мислиш и да се молиш, за, нали, да си мислиш, че си принц, че си принцеса, или ако искаш да внимаш за какво мислиш, защото когато издъхнеш, ако мислиш за крава, се прераждаш в крава. Ако мислиш за куче, в куче. Ако мислиш за котка, прераждаш се в котка. И затова трябва да привижда принци и принцеси да се прераждат принцеси и принцове. И ги лъжат, не бой се, ето сега ти ще се преродиш в един принц и той се събуди в ада и после ще видиш какъв принц се е преродил. И така ние сме длъжни да кажем на хората истината. Човече, грешник си. Грешник си, покай се, изповядай греховете си, моли се Бог да ти прости греховете и Бог дава уверение, уверение дава, че ни прощава греховете. Уверение ни дава. И благодарение на благовестието на самарянката, мнозина от град Сихар повярваха, намериха, дойдоха при нея и казаха и на нея, ние вече вярваме не само поради твоето свидетелство, но и сами видяхме с очите си и чухме с ушите си това, което той говореше. Нали? Разбира се, всичко тук не е записано точно кое е говорено, но те са чули това, което Исус им е говорил. И така Исус отново тръгва за Галилея, излиза, два дена стои в Сихар, излиза и тръгва за Йерусалим на празника, защото те бяха отишли на празника.
И минава през Капернаум, през Кана Галилейска, където беше направил водата на вино. И там в Капернаум, те са близко тия Вицайда, Кана Галилейска, ако погледнете картата, Капернаум са на Галилейското езеро, градовете са един до друг. И в Капернаум идва един началник, който го моли, моля ти се, ела, защото сина ми умира. Ако не видите знамения и чудеса, няма да повярвате, но царският чиновник му казва, господине, ела, докато не е умрало детенцето ми, казва му Исус, иди си, син ти е жив. Ето Исус вижда вярата на този началник, а и ние трябва да знаем, че това е пътя за изцелението ни. Да дойдеме при Исус, да му кажем. Да му кажем и ние сме свидетели, негови посланници и свидетели, че очите ни видяха изцелени от тумори, от раци, от какви ли не заболяване, паркинсони. Но когато хората се съгласат да се покаят, съгласат се да дойдат при Исус. Иди си, син ти е жив, и той, когато среща неговите там подчинени, те му казват, радвай се, синът е жив, кога му стана по-добре, ами вчера, в еди колко си часа, това време, и той разбра, че детето е изцелено в момента, в когато Исус каза, иди си, син ти е жив, вижте колко е просто. Нема много велики работи да се правят, за да може човек да бъде изцелен. Една дума, и стани ти си изцелен. Когато моя баща беше болен от рак на панкреаса, той вижда двама мъже, влизат при него, той не можеше да става, лежеше вече, не можеше да мърда. И аз влизам, бех по двора, влизам вътре и той станал. Викам, кой те дигнаме? И дойдоха двама, вика, красиви мъже, вика, красиви, вика, като германци, като че и германци са най-красивите. И казва, стани ти си изцелен. Ето две думи, стани ти си изцелен. И той става. Една дума. Но преди това, трябва да кажа истината, баща ми се съгласи да направим отричане по мирния договор. Точка по точка. Отричам се от Сатана, от духа на Антихриста, на лъже пророка, отричам се от врачки, магиосници, гадатели и така нататък. Отричам се! И като се отричаше, понекога казваше, стой да си почина. Стой малко. И аз права, почивам. Айде отново. Търгане на там. И когато свърши отричането, казва, виждам, една машина дойде и с вакуум е смуква всички паяжени боклуци и ги вкара, вика, в една пещ и ги изгори. И всичко изгоря. И аз му казвам, това са греховете. Изгорях, нема ги. Това беха греховете. Като ги изповядаш, те изгарят. И Исус казва, когато стане явно, грехът стане явен, явен, той вече е простен. А когато се криеме, дявола се крие зад греха и няма да се получи и царение. И затова е по-добре, макар че ни се сърдат, ако знаем истината, да кажеме, доведи мъжа си. Или знаеш какво си сторила, или какво си сторил, покай се, да бъде изобличен човека, той ще подскочи, естествено. Никой не иска да го изобличават. Никой не обича да го изобличават. Никой не обича да го изобличават, но това е от негова полза. И един ден, тия, които сме ги изобличили, ще ни бъдат благодарни. А тия, които не сме ги изобличили, ще ни се сърдат и ще кажат, защо не ме изобличи? Защо не сме едно дърво да ме удариш? Защо? Казвам ви, имах един братовчет, който беше, нали, бехме в един отбор там, нали, той беше такъв
Шампион по бокс от малките категории, петелни, какви беха там, пероли беше, какво беше, и беше национален такъв. Републикански шампион и на балканския, беше балкански шампион по бокс. Атанас се казваше, и ние сме приятели, братовчеди, малко по-далечни, втори ли там братовчеди сме, но аз не съм му казал нищо за Бога. Заедно сме тренирали, заедно сме били и нищо не съм му казал. И когато той почина, аз сънувах, че дойде и ми удари един песник. За това, че не съм му казал. Удари ме един песник на сън. Защо не ми каза? Затова кажете на съседи, на близки, на приятели, тогава сте им приятели, когато ги изобличите. Не вършете това. И сега ние ще се молиме за някои хора, за сестра Марта пак се обади, тя всеки ден по 2-3 пъти се обади. Вчера се обажда, че е много притеснена. Ако има някой добре медицинско лице, да отиде на Екзарх Йосиф, ли се казва тая улица там, има такъв диспансер за психично болни, да вземе сведения за Николай, какво се е случило с Николай. Викам, нема бе, той е болницата, не се притеснай, какво се е случило. Ма те там може да го уморят. Ма как ще го уморят, бе? И сега, нека ми се сърди, какво ще да прави. Идва Мирослав тук и казва, абе, нека се молиме за Николай и за Марта. Викам, нека да дойдат. Те са на две спирки тук. С 88 ще дойдат, на две спирки ще дойдат да се помогат. Не могат! Не могат! А сега как са могли да отидат там до Екзарх Йосиф? Нали и двамата са отишли. Тя казва, аз съм стъпила на Божието Слово. Абе, като си стъпила на Божието Слово, защо отиваш там? Не казвам, отивайте, търсете лекарска помощ, трябва да се търсят. Не можем да дойдеме. Защо не може да дойде? Не може да, ми да дойде тук, ще се молим и ще го, то явно това е демон с лекарства, не, сега ще го приспат там. Аз знам какво ще му дадат, някакви лекарства. В тия лекарства има малка доза наркотици и ще го приспат там да не буйства и това е. Нема да го изцели. Аз не знам, нали? Дали има такива от шизофрения и церени с лекарства и с инжекции? Не знам дали има, може да има, обаче или от епилепсия, или от нещо друго. Ето аз ви казвам, моя дом дойдоха психиатри, наредиха се по... наседаха там по леглата и казват, ние всичко знаем за епилепсията, но нищо не мога да направим, защото едно мексиканче беше болно от епилепсия, и дойде у нас, молихме си и тя се оправи. Престана да припада. И те идват да питат какво е станало. Викам, нищо, докоснах. И си помня, Господи, и цари, и гони тоя демон. Ма ние всичко знаем за им. Викам, нищо не знаете за това. Нищо не знаете. Вие четете едни такива дебели книги, които са ги писали някакви философи и професори и мислите, че това там книгите е верно. Ма то не е верно. Верно е това, което е писано и тук в тая книга. Тая. Тук в тая книга, която е пи, какво пише там? Ами пише, че епилепсията е демон. И този демон трябва да бъде изгорен. И той не го интересуват лекарствата, не го интересуват билките демона. Само го е страх от кръвта на Исус. Това е истината. Това е... това е истината. И така... да се молиме за Николай. И ако има човек, който би отишъл утре около обед да вземе някакви сведения от тая. Сега явно сестра Марта иска мен да ме завербува, аз да хода да искам там сведения, аз имам друга работа, не мога, защото има не един и не двама, за които трябва да се молиме. И всеки иска да ме направи личен лекар, но не става личен лекар от мене. Нали, аз се моля за всички и за него. Но мисълта ми е, как толкова време, години не можаха да дойдат тук да се помолим, а как можаха да отидат там? Има още един, кажи бе. Мене е чудо, къде са бащата и майката на Фомче? Чужбина. Чужбина, в Англия. Добре,
Толку години не можаха да има да отдаде. Участва в хвалението на една църква. Да там да участва. Да го учат на английски, да си го вземат. Е, пречи им си. Не. И сега не може да се бъркаме. Не може да им се бъркаме, защото имайте предвид, че има хора, които не искат да си погледнат децата. Не искат да си погледнат децата. Ние не може да им се бъркаме. Това си е техен проблем, но това може да се молиме само. Сега има още един проблем, който сестра Марта иска ние да го се молим. Нали, явно тя не си е плащала за асансьор и чистачка и са натрупали пари и те имат проблем с хората и там не им дават, как се казва това, чип за вратата. Обаче чипа за вратата, доколко разбрах, струва 2 лева. Не, струва 200 лева. 2 лева. 2 лева струва. Тя трябва да си го плати, нямат кой да ѝ го даде. 2 лева. А тя ми е казала, че дъщеря изпраща по 100 паунда, или колко там от Англия, и все пак не са много, 250 или 300 лева да са. Но 2 лева има да си купат. И сега, казвам ви това, което е станало, значи осъдили са този, който ударил Николай с тръбата по главата, 30 000 лева. И сега тя, нали, казва, тия пари ще ги вземем. Ами викам, от тия пари дайте 100 лева, които дължите там на хода, за да нямате разправи. Ама ние не ползваме асансьор. Ама ползваш, не ползваш и ти дойде някой на гости и го ползва. И го ползва. Или ходи пеша по стълбите и цапа стълбите и те трябва да се мият. На кой етаж? Ама не аз знам, на петия или шестия, не знам кой. Ма и на първия етаж да е. На първия етаж може да не ползва. Добре, хайде. Те, нашия вход до третия етаж. Първи, втори не плащат за асансьор. Обаче, ето, плачеме за такива работи и сега искат аз да застана на нейна страна да я защищавам. Няма да защищавам лъжата. Няма да защищавам същата работа и с Кристабела и с други, дето не са си плащали и сега, ами, какво да правим? Еми, защо не сте си плащали? Защо не сте си? И сега и предлагат на Кристабела там да и намалят нещо от това задълженията за парното, 700 лева, ако почнем да си плащат до сега, иначе 1800 лева, не знам колко са, но ако почнем да си плащат, им го намаляват на 700. Ей, не иска да си плащат. Ей, кой да им го плаща? Съседите. И това е кражба. И искат аз да застана на страната на лъжата. Но няма да застана. Няма да стана. Аз съм си спрел да прощава и брат Христо, че се занимаваме с това парно. Но спрел съм си парно. Обаче пак плащам, защото стените се натоплят. Затоплят се стените от всекъде. И като влезна, вчера, онзи ден беше лед, леденица. Вчера са го поснали, влизам с нощи у дома и гледам, че атмосферата е друга. Топличко е вътре. Нали, по-топло е. И това топло аз го ползвам. Иначе е кражба. Ама да си изкарат тръбите. Нема да си ги изкарат. Нема да си ги изкарат. И сега и казвам на Марта, ако не искаш да имаш разправи, продай си апартамента, с тия пари си купи една къща. Загради я с големи стени там и си живей вътре, никой няма да ти пречи. Но щом си в общежитие, ще плащаш и за чистачка, и за асансьор. Ама аз не ползвам, а ползваш, ама ти дойде не, идват ли ти гости, идват, еми те ползват асансьор. Редното е, ми ако всеки каже няма да плаща, па няма да плащам и какво става, кой ще поддържа тия асансьор? Никой. И почва да падат и да се трошат. Затова имаме големи претенции, че сме много духовни, че много знаеме, че може да цитираме цели глави от Библията и елементарни задължения не изпълняваме. Елементарните задължения, за които апостол Павел казва, който има берия, да си плати берия. Който мито, митото. Който уважение на началник, уважение на полиция, уважение на и Еремия чета там. Защо? Откъде започна пропадането на и жителите на Ерусалим? От това, че не уважават старец и свещеник. От там започва.
старец и свещеник. И пътувам в рейса, една жена се качва, горката, едвам се така. И казва на едно момиче, то чопли, 280 автобуса за там студенти. Абе, момиченце, може ли да ми оставиш? Едвам стоеш се панна, моля ти се. Имам разширени вени. А, та и аз ли да отимам разширени вени? И аз ли да? Неуважение на стар човек. И там се намеси един. Ей, Боклук, ставай от тук, че като те задъскам цветче ти се, заведи тя. Откъде на къде е? Ставай! Какво е това възпитание? Неуважение. Неуважение на стар човек. И оттам, оле-ле, после, защо сме болни, защо това става, защо онова, защото Господ вижда. Какво щеше да стане, ако това момиче беше станал, заповедай госпожа, седни, нали, тя е младо момиче. Какво щеше да стане? Тя щеше да му каже благодаря, а Господ щеше да я благослови. Бог знае как да я благослови. Ама това азът, ние, нали, аз се качвам сега в метрото, ученици, стоя прав, около мене старци, баби, стоят всичко право, те седат и седат, така, гледат си там, нали, и се играят, стоят вътре, мъничките, младите, и ги мързи да станат. Какво е това възпитание? Какво е това възпитание? Лошо възпитание, лошо на родители и после, айде, тръгват по болниците. Тръгват по психиатрите. Добре, ще се молиме също за Елия, нейното дете. Вие тук, жените, сте майки. Има много силно разстройство и ходи сега от лекар на лекар, от доцент на доцент. За това разстройство аз не разбирам, не знам, но знам, че малки деца имат колики. Детето се е хранило до сега с пъпната въз, там стомахче, черва, не са работили, сега проработват. И не трябва да е такава паника. Лекарите казват, няма да пие, да яде такова, тя да яде краве мляко, после няма да яде и овче мляко, сега няма и козе мляко, никво мляко и не яде никво мляко, но обаче детето пак има проблеми. Не знам, да се молиме, може да е на духовна основа. Не знаем, нали? Може да има някаква проклетия. Да се молим за очистване и защитовидната жлеза на Елия, на Поли, на Симеонка имат проблеми и други хора с щитовидната жлеза. Сестра Мария, Господ да подейства там, не знам, някакъв йод ли, какво липсва. Да ядат повече орехи, видно, че в орехите има йод, или да седат на йодни изпарения. Да се молиме и за това момиче 22 годишно, което с нощи не ни посна майка му, но то ме покани по телефона, но тя на вратата застана, не мога да ви пусна, не мога да ви приема, не е добре, не мога да ви приема, то с рак на гръбначния стълб. И ние какво да направим? Обратно. Но виждахме и друго нещо, че работите не вървяха, не може да намериме улицата. Един път обръща Димчо, втори път, трети път обръщаме. А улицата Свети Климент Охридски върви право по пътя, който е за Бистрица, от тук, от Дървеница нагоре. И стига до един мост. 68. От другата страна на моста 88. Как може от 68, 10 номера къде отиват? Нема ги. Минеме от моста, от тази върнеме се. Пак се връщаме. И най-после слезнах, аз там питам един младеж. Абе, търсим едно момиче, което е болно така. О, той до нас живее. Е, тук по край реката нагоре. Те така са наредили номерата, че върви така и после върви по край реката, са наредили номерата и това само България може да стане. И после от другата страна и от 68 направо на 88. И оди търси номерата. И еле, намерихме я там. А то горкото умира. Майка му казва, не мога да ви приема.
Не знам и тие какви са били наши братја, сестрини са кои са ходили там, пеали, пеали и то се влушило. Не може с песни да стане. Не може с песни. Не бои се мојто, ја ќе пеем и Господите, нема да ја цели. Какво си вършило, момиче? Какви грехове си извършил? Изповядай, признай. Признай си греха пред Бога и кажи, милост Господи, прости ми гнусотиите, които са вършили грехове, и Господ ще подейства. Господ да се смири до спасението на тая душа, но невярващите майки и бащи, ето какво правят. Сатана ги застава, ги праща там на вратата, нема да влизате тук. И тая майка в съдния ден ще види, че Исус е бил на вратата, с нас е бил, и тя го е върнала и казала, тука нема да влизате. Отивай си, не ме интересува. Къде ще се... ще се дене такъв човек после. И други нужди, които вие предлагате, много време говорихме и с Хилда от Израел, настоява сега аз да отида, ама нема да стане, той не вярва. Баща им бил голям комунист, тук в България, възпитани в атеизма, в Пловдив тя била заболекарка, и брати не вярва. Не дава да се издума да се говори за Бог, да се изговори името Исус. Не дава. Ами какво като отида? Нищо нема да стане. Нищо нема да стане. Ама той може от тебе да повярва, ама нема да повярва, той нема, изобщо нема да ме слуша. И брат Илия Миланов ходил там, седел 10 дена или една седмица и нищо, ама нищо, защо той не вярва. Не може, това става чрез вяра. Колко пъти говорим, и изцелението става чрез вяра. Ето, той е началник, господине, ела, той кани Исус от дома си и разбира, Исус разбира, че той вярва, че Исус ще изцели сина. Той го вярва това нещо. И изцелението не може да оплаши, болестта не може да оплаши нито Исус, нито Святия Дух. Каквото каже, това става. Само като каже една дума и човека е изцелен. Нема тумори, нема раци, нема колко хора. Нали, аз съм свидетел. Моята племеница. Рак на генетали, бучка на десната гърда. Професор Хиров казва, това образование по никакъв начин не може да бъде махнато, освен по оперативен път. Карцином, направиха биопсия, една, две, това. Една молитва се помолихме, аз съм и Вуйчо на нея, тя пред мен изповяда някои грехове, това, това. Помолихме и тя стана. Какво верувам? Изцелението, усетим. Жива и здрава е. Толкова години минаха, може би 20 години или 30 години от тогава. 30. И кой? Митко Шишков е жив и здрав. И други хора, които беха изцелени. Нема раци, нема тумори, нема за Бога, нема проблем. Само човека да каже, грешен съм, виновен съм, Господи! Милост, милост! Той затова е дошъл. Точно затова е дошъл. Той не е дошъл дали да се прославя, да... Ако не видите чудеса, няма да повярвате. Ако не видите чудеса, не е дошъл да прави чудеса, за да се прославя, а да повярват и чрез вярата да бъдат спасени тия хора. Така че казвайте, ако имате проблеми, да се молим за дома на сестра Мария и брат Иван. За сестра Ана, за нейното изцеление. Молите там за съпруга. За твоята съпруга. Ако... да, дай. Много е зле. Други. Няма ни кръв, ни нищо. Тук ще се молиме. Казвай. По-силно. Друго съм казал, приказал, майка ми, сме се молили и винаги Бог е помагал. Сега е в тази болница, София мед на четвърти момента, има така оплакване с домашно членния тракт от рода на гастрит,
ситуация, като някакво изтръпване, неприятен ментален вкус, може би от проблеми с зъбите, някакъв диметализъм или е от жлъчката. Как се казва? Донг. Добре, да се молим за сестра Донка. За изцеление за брат Жоро. Радим се обадя днес пак, за майка му да се молим. Майка му имала болки в стомаха, някакъв лицев нерв е бил засегнат, каквото и се озявало, не била добре. На Иванка. Иванка. От Гърция да се молим. Седем области. Ай, така, мило за България, първо. Да се молим за България. Сега е момента е такъв, че знаете. Само по милост, защото грехове. Милост Господи, 4 милиарда ще взимат заем да покрият кражбите в банката. Как ще ги покрият и народът трябва да ги плаща. Ние не сме съгласни с това нещо. Ема кой те пита? Няма значение, ние заявяваме, Господ вече знае. А Господ да ги хване тия за ушите, крадци, разбойници и да ти върнат там ограбеното. Иначе ще има наказания. Те после ще пищат и ще викат, ама няма кой да ги чуе, защото си мислят, че ето ние бехме с брат Димчо при едни такива хора, сина им се убили, внука им поправил, нарезали се го на парчета, а той техен внук има 20 и няколко годишен, 4 апартамента и 5 къщи на различни места из България. Може ли един 25-6 годишен да спечели 4 апартамента и 5 къщи? Как е станало това? Ама ние, дядото и... Ама ние бехме много бедни. Ами бехте бедни, ама после какво стана? Какво стана? И къде е сега? И какво да правиме? На бабата, ние ще си отмъстим. И какво като отмъстим? Ще унищодите още един такъв като вашия внук. Нема щастие в тия пари. Свидетел съм, казах ми, Елена, ти я познава сестра Ваня, ме заведе при едни хора милионери там. Ама реват, реве, собственици, брати, дъщеря и внук и всичко болно. Реват, богати много милионери. Защо? Ами защото са затрупани тия пари с неправда. С неправда. Ще се молиме за тия деца, Господ да се смири. Аз благодаря на Бога, нали, че така по премаха тази немощ, могат да влизат, могат да се движат. Благодаря, че ме изобличава. Наскоро, защото аз мога да се смири. Това, което пречи, нали, за да чуя това, което от тебе, което не е от тебе. И разбрах, че даде се видение, че преди не съм изпоел един грях. Преди не знам колко години, така бех си купил един кастофон, да си го сложа в колата, да си слушам само рок в музика. А през това време обичам рок музика да ви думбука, а то грях не съм го изповедал. Сега вече не мога да понасям такава музика. Господ да ме благодаря на Бога за изобличението. И някой говореше този ден по телевизия, тая музика, рок музиката лекувала психични болници. И как ще ги лекува? Ма как ще ги лекува, бе? Те говорят глупости. Но искам да ти кажа, брат Христо, ти ми каза един сън, ти си ме сънувал, че зареждам един акумулатор. И го отишам акумулатор, виждам. Един акумулатор, който ври. Той пак ви още повече ви стои. Обаче още повече ври и нещо като червено ли, какво каза? И най-накрая нещо свърх естествено, два грамадни такива вулкана, като и лютеница и те като акумулатори. Ами като това, какво излъгал през това да бъде? Ами друго е. Имаме ни такива от дренки, съм си направил сок от дренки. И съм ги столил в хладилника и се връщам от тук брат Христо ми каза. И отварям една, нали, от Кока-кола, така малка бутилка и тега бам и ме направи само дренки и само цялата такова гръмна на брат Христо видението. То е заредил, макар се е в хладилника, то се е заредило, нали там е. Те хората слагат натриен бензоат вътре, за да го пресече.
Аз не съм служил, мисля, че като е в хладилника няма да ферментирам, а то ферментира. Но ето го акумулатора, така че предупреди ме Господ чрез тебе да знаеш, че това е акумулатор, който вътре зарежда, зарежда шишето и бух. Дребни работи, но трябва с внимание. Добре, друга нужда, кажи, сестра Мария. За малко Радуска. Да намалим алкохола. Алкохола на малко. Но нема малко, бе, да дойде тук, бе, да дойде да се молим да го отсече тоя алкохол. Моля се, Бог да изсили така и повече. Настроени, сигурно. Да, по същия начин. Че ние сме секта или че сме нещо друго. Добре, друг има ли? За твоите проблеми, за Димчо Бабаво Димка, слава Богу, че няма усложнение възпалението на кръка, но па стои на такова състояние. Дали няма усложнение, но няма и подобрение. Господ да подейства да се махне това възпаление на кръка и да се изправи, независимо на колко години. Кажи, брат. Значи, аз да поискам просто на брат Димчо, аз да съм лапа преди 2-3 седмици и седикам, дойде тук и кажа, ще му кажа това, и сега ще му кажа, но то не е нещо. Преди около 2 седмици ти сънувал, че караше едно колело на времето, кой век има, отправих правилното грамава на колело, знамето малко и го караш много майсторски в прида у нас съм работил в Първотния завод 16, той вътре има големи такива улици завода и кара там между сградите. Караш без завършка, без запада. И после ти идваш и казваш, че има проблеми нещо болен. Аз трябва ще го кажа, защото ще се бъде предварително. Така че ще ставите и гледаме също вечера. Големо колело и малко колело, велосипед, няма да се кара. Това е малка гюрнтия. Така ми е откривано, когато имам проблеми или карам кола или нещо, ще се карам с некои и наистина става така, че трябва да внимаваме в тия отношения, понеже Господ иска да бъдем за пример и не да се караме, ама не можем сега. Ето. Димчо, вчера се скарахме с сестра ми. Не, това не е верно. Понеже тя хвали това Димитър, дето идваше, един краси там. И ги колко били духовни. И Господ направи да разбера колко са духовни. Те са окаяно състояние. Не, Лили ти е казала, викам, не, Лили, тя ли не ги познаваш? Не, почнава. И аз викам и тя вика. И не е редно, накрая, нали, разделяме се като брат и сестра, ама не трябва да викам, по-спокойно. Бог го прави, за да не си издигам идоли. Той човек е много духовен и Бог като ти открие колко духовен и се паща за главата. Ама ние и за себе си да си гледаме нашите си грехове. И не си правете идоли. И сега взима, какво беше там, братска любов, новия Мойсей. Абе какъв Мойсей бе? Ама нема друг Мойсей, освен Мойсей. Друг Мойсей, нема друг Мойсей. Мойсей, тук, еди, кой си брат бил като Мойсей. Брат Павел Игнатов бил Мойсей. Нали, аз съм го чул това. Ма къв Мойсей е брат Павел? Брат Павел си е служител там. Божий служител, почитаме го, уважаваме го, но не дейте да ги издигат тоя Мойсей, он е Мойсей. Да ги сравнявате. И не ги издигайте, защото Бог знае какво представлява всеки един от нас. И като ни покаже какво представлява, тогава пак става разочарован. Е, аз го мислех за един кози, па то нищо не. Гледайте на Исус, не на човека. Не на човека, това съм го повтарал много пъти. Тук идва една сестра и казва, е, ми ходих при Илия Миланов, нищо. Ходих при Пламен Петров, нищо. Ходих при Петър Велев, нищо. И сега, ми сега викам, трябва да отидеш при Исус. Отиваш при Исус Христос и ще бъде нещо. Добре, да се молиме за тия нужди на брата, за съпругата, за Донка, за Иванка, която е, за Бойка, да се молиме, Господ жив, за Зарко да се молиме, за Радослав, да се стресне, да се опомни, Господ да им даде да се опомнят тия хора, защото страшно е. Страшно е. Те си играят с огъня. И мой комшия там, отдолу към Арция, бай Иван,
Ба, Иван беше бил е пленник в Германия и станал много добър специалист, такъв автомонтьор. Значи по колите, къде го пипне, всичко знае човек. Обаче всеки му дава, той направи колата на него, не му носи бутилката с ракета, носи му пиде и бай Иван се пропи. И получи нещо пред инфарктно състояние и лекарите му казали, ако искаш да живееш, нито капка алкохол. От тук на там нито капка. И пътуваме във влака заедно. И той се смее, вика, абе глупости, говорят лекарите. Пешо, вземах си една бутилка вино, вземах си кюфтета, паржоли от това от ресторанта, хапнах си, пинах си, изпих виното и се чувствам много добре, вика, ето сега пътувам, весел съм, пътувам и след два дена бай Иван получи инсулт, парализира се, може би 10 години труп. И ходех да го видя, бай Иван, какво стана, бе, обърни се към здраве, леле, тия доктори били прави, бе. Абе, каква глупост направих, бе, защо не ги послушах да се откажа от този алкохол, бе. И така си замини, бай Иван. Не е играчка това. Не е играчка. Ето го. Кюфтета. Кое? Кюфтета. Да, да. За... Некой ме пита за високото кръвно и сестра Таня, която идва тук, нали, предложи да се молиме за нея. Вика, получих, как се казва това? Когато човек получи високо кръвно нещо... Извикала бърза помощ, колко ти ми 160 на 80. Вика ми, ти какво викаш бърза помощ за 160? Направи две дълбоки дишания, разходи се малко и ще ти падне кръвното. А, не, не, това е хипертоничен, не знам какво си. Но ще се молим за да се нормализира. И аз се моля, Господи, толкова хора има с такова високо. Каква е причината? И виждам една ръка и наредени кебабчета, кюфтета, ето това е причината. Това е причината. Като защо? Защото ядеме месо от 20 години от Ирландия. 20 години е стояло замразено. И то не е месо, то е дърво. Освен това, направо си пишат повестници, че българите купуват кръвта от бичетата, която трябва да изфърлят, нашите я купуват и я слагат саламите да са по-червени. И ядеме кървавици. И Библията казва да не ядат кръв. Да не ядат кръв. И онзи ден един там брат казва, ама аз всека година си правя кървавица. Ама вика, не слагам кръв вътре. Еми това не е кървавица. Кървавицата е с кръв. Права, нали, дробите, като заколиме прасето, дробчета там, чревца, други работи, тъпча там и това е кървавица. Не е кървавица това. Кървавица е вътре, като сложи кръв. И тогава хората имат проблеми. Добре, да се молим и за Таня, за как се казваш той? Стоян, Данаил. Той е по-добре. Миналия път сме се молили за него, болен от грип. Сега е паднала температурата. Впрочем и за малката Нора. Извинявай, брат Христоше. Малката Нора, нощеска ме събужда 2:30. Умирам, задушавам се, умирам, умирам. А тя отишла и пила ледена вода. Много студена, 1 градус и тука усетих, вига, че ме парна. Ами, трябва и да внимаваме сега. Ледена. Ма и аз съм, некои ми, Димчо ми донес един сладолет и като загребах една лъжица и тука ми и то студено, то лед. Ами трябва да внимаваме. Какво ядем, какво се обуваме? Но не е там причината. Аз пак казвам и на Нора, и на всички останали. Греха. Като се скара с баща си и се опъща майка си и вътре стане бъркотията и дявола е готова да пристигне. Не се карайте, не се препирайте, не пазете се от греха. Ето и Димитър сега, и нема само Димитър. Казвам ви и други хора, мултиплена склероза, сега ми се обади от Ирландия,
Давид, да се молиме за Давид. Питам го, ко стана с мене от, къде беше, от Разлог. Дойде дома, той я доведе, мултиплена склероза. И аз си казвам, това е сексуален демон. Венчани ли сте с мъжа ти? Не. Подписали ли сте? Не. Имате ли деца? Има. Обещаваш ли пред Бога и пред този свидетел, че като си отидеш там, ще се венчаете и ще се узаконите? Обещавам, обещавам, тук не мога да хода. И ние се молихме, гонихме го този дух, тя се обади след една седмица, хода на нивата, работа, всички болки изчезнаха, много добре, слава на Бога. И след два месеца обажда, брат Петре, отново болестта се върна. А вие венчахте ли се? Не сме. А защо не се венчават? Еми мъжа ми не иска. Еми мъжът ти не иска. Защо не иска мъжът? Узаконете себе, не може. Живеете в грях. Живеете в грях. И ние се молиме и ги предлагаме тук, молиме се и това дето сънуваш. Брат Тома, нали, царство му, небесно дето ми вика. Абе, стикът занимавал свика с невярващи хора. Само се товарите, само човека като не вярва, вярваш ли не вярвам? Еми, заминавай си. Заминавай си, такъв човек го... Ама не, нема ли да се помолиш? И колкото се помоля? Ти казваш, че не вярваш. А Исус какво казва за невярваш? Който не вярва е вече осъден. Който не вярва е осъден. Който вярва в Сина има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Божия гняв е върху него, а ние викаме, ама Господи, той не вярва, ама въпреки всичко ти си милостив. И оттам са ни проблемите. Кажи, брат, Писто, нещо да... Поведе сега, намерих една бележка от мила и по-мила година. Гласът, който ми говори, съм си записал. Да. Това го забравя, аз го представам много лошо притиски. Накратко, записал съм си така. Ще продължаваш да представаш българския народ за покаяние, за освобождение от духа на Антихриста, за освобождение и защита на сиромаси, на кратари, дорици, сираци, немоти, безработни, малоемотни, от грабители, насилници, притеснители, оскърбители, лъжци, измамници, мошенници, крадци, разбойници, убийци и всякакви други зли, лукави и нечестиви човеци. Исус Христос е Господ. Точка. Амин. Точка. Първо Солунци. На Христанов си молете. Първо Солунци. За всичко благодарете. Първо Тимотей. Увещавай. И всичко правите на други и прощение. Благодарете за всички човеци. Казвам. Ами ви сега. Просто пропусна да кажа за защита, за Господа ни защита такива рецепти. Добре, ние се молиме за тия хора и те не верват. И какво става? Нищо. Нищо не става. Съгласен съм. Сираци, вдовици, нали, бедни, измъчени, а те не верват. Не вярвам, че има Бог и няма да стане. И няма да стане. И като се молиме, Боже, докарай българския народ до покаяние. Така се молихме тук една вечер. Докарай българския народ до покаяние и след 5 дена удари градушката. Това е. Потроши им колите, потроши прозорците. Това прави Господ. Ние повтаряме едно и също нещо. Има два начина за очистване на греха от сърцата ни, домовете ни, роднините ни, народа ни, града ни. Два начина. Искрено покаяние или Божия гняв. И като се молиме, очисти греха от София, той така го очиства. Наводнение, градушки, земетръс, това е, така очиства Господи. Това е приготвено на 10 места, го писва и в Библията. Градушка, наводнение, земетръс за наказание и за очистване от греха. И ние ще се молиме и ще дойдат шамарите и после пък ще се молим. Господи, моля ти се да нема земетресение, да нема градушки, да нема. Е, да нема, ама как да стане? Ама Бог може, нали? Бог може, вика, да спаси народа без наказание, без градушки, без... може да ги спаси така, както си са в греха и хоп, да ги направи праведници и светци. Нема да стане. Аз само чета какво чувам. Ми добре, ние се молиме за сираци, вдовици, молиме се. Ама
Сираци, вдовици... На морето ги удря втори, трети път. Кое? На морето ги удря втори, трети път. Колко пъти ги върти на морето? И наказанието, вика, на България ще започва от морето, казва една сестра преди 40 години от Суходол. Ли беше тая сестра Павлина, носи посланието в Светия Синод и Господ и говори, светиите се застъпват за България, дявола изисква България поради националните грехове и наказанията ще започнат от към морето. И на нея, и те се подиграват, но там работеше един такъв мой познат приятел Павел. В синода работеше такъв, как се казва, ревизор нещо и ми го донесата, прочетох го това откровение. И ще започне. А баба Павлина и казаха, че не е пред, че не е добре. Добре, ще се молим за България, да се изправим и да се молим. Кой как може? За работа на много хора. Много хора има, които са без работа. Господ да промисли и за Йонка и така нататък. Благодарим, че София този път я опази от разни тежки градушки, неговалежи, студ и така. Ами хората почнаха да се молят, да се смиряват. Господи, стоиме пред Теб, пред Твореца и Господаря на Вселената с нашите нужди и проблеми. Ти си ни заповядал. Търсете първо Божието царство и Неговата правда и всичко друго ще ви се прибави. Ние обаче винаги идваме при Тебе с другите неща. Първо с проблемите. Но Ти не ни се сърдиш и ние Ти благодариме, че отговаряш на молитвите на Твоя народ. И затова сега представяме нашите нужди, представяме нашите сестри и братя от тия проблеми и нужди, които те имат. Ние те молиме за тая душа, съпругата на брата. Господи, издигаме тази дреха, която е символ на нейното тяло, да бъде осветена, очистена и благословена, и помазана с присъствието на Святия Дух и когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болесни, зли, нечисти духове, да се възстанови здравето и тя да бъде здрава и силна и благословена и да настане мир в душата й, радост в сърцето й. Господи, помилвай я. Молиме Те за майката на брата Донка, изцери я и помилвай я и развържи от всяка болка и страдание. Мир и радост да настане и в техния дом. Милост за сестра Ана, изцери я. Милост за Божидар, доведи го до спасително покаяние. Молиме Те за техния дом. Молиме Те на сестра Ваня за нейните проблеми да се разрешат по най-безболезнен и правилния начин. Молиме Те за сестра Марта, която е много отеснена от Николайчева психиатрична болница. Молиме Те за Твоята защита над Николай в болницата. Защити го, пази го, Господи, да не бъде увреден, но да излезне с подобрение от там и той да се смири пред лицето Ти. Молиме Те за сестра Таня, нормализирай кръвното и налягане. Господи, може би е поради притеснения за това, че синовете и не я слушат. Молиме Те за нейния син Стоян, който е бил болен от грип, да отшуми съвършено това заболяване. Милост за малката Нора, изцери я, свали температурата, постъпила е неразумно, нагълтала се е с студена вода и студен въздух, тичала е некъде и се е нагълтала с студен въздух. Затопли гърлото й, прости греховете й, подари спасително покаяние. Моля Те, Господи, за брат Христо и неговите проблеми, продължаваме да се молиме за този глас, който му говори, ако това не е от Тебе, Господи, да замлъкне този глас. Ако от Тебе да говори,
Че Господи, ние те молиме за Твоето откровение, поне си ни обещал, че на нашите събрания ще има и небесна телевизия, ще даваш видение и откровение. И затова вярваме, когато некои излезни и казва некакво видение, но ни дай да не се объркваме, а и правилно тълкование на виденията и откровенията. Молиме те за дома на брат Иван и стра Мария да настане мир в този дом. Мир в този дом. Молиме те за Зарко и за Радослав, сина и зете на стра Мария. Помилвай ги, Господи, говори им на сън в нощно видение, моля те, откри им се да те познаят, им дай сили да се променят. Защото явно е, че сами не могат да се променят и така Радослав съсипа здравето си и състая водка. Покажи му, че пие отрова, че пие болест и страдани. Господи, молиме те да ни помилваш, да бъдеш с нас, с домовете ни, с роднините ни, привличай нашите роднини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Исус е сине Давидов, смени се за Елия, за сестра Мария, за Симеонка, за Поли. Молиме те за вас, за очистването им и царението на щитовидните жлези, от които зависи обмяната на веществата и здравето им. Изцери ги, помилвай ги, Господи, прослави се в живота им, слава да бъде на името Ти. Господи, молиме те за сестра Иванка, която е в Гърция и която се е разболяла. Мили се за нея, тя е измъчена, парализирана, заради и за брат му, помилвай ги, там където са, молиме те за всички наши сънародници, които са в Германия, Чехия, Сингапур, Южна Африка, Канада, Штатите, Франция, молиме те за тази жена, Господи, която се е разделила с мъжа и сега мъжа иска да вземе апартамента. Нека бъде Твоята воля, ние не знаем истината, но призоваваме праведния съдя праведно да отсъди между тях и да разреши справедливо тази делба. Молиме те за Пламен да се върне жив и здрав в България и както той желая да го употребяваш на Божията нива, както на тебе угодно, а не както той иска. Благослови целия му дом. Молиме те за дъщеря му Стела и Церия, защото има някои изследвания, които не били добри. Ние те молиме, Господи, ако Стела е съгрешавала против тебе, или против мъжа си, или против баща си, прости греховете, напомни греховете, да ги изповяда, да се покая и тя да бъде съвършено и царена за Твоя слава. Моля те, благослови всички наши близки роднини. Молиме те сега за сестра Димка, Господи, бабата на брат Димчо, и цари крака й. Прекрати възпалението на крака й. Помилвай я, Господи, каквото ти е съгрешила. Прости греховете, очисти от всяка неправда и цари тялото. Господи, помилвай ни за всички ония, които са ни помолили да се молиме за тях, за Йордан, за другия Йордан в пещера, възстанови го съвършено, защото от неговото страдание страда целият дом и дай пълно покаяние на дъщерите му да се откажат и изпълнят всяка литература, която е нечестива литература от техния дом и лукавя се крие там като крепости. Господи, дай решение и на Бойка да изпърли тая литература, която не ти е угодна и която е мерзост пред лицето ти. И Церия, помилвай я, промисли за работа и за нея. Промисли за работа, Господи, и за Йонка. Такава работа, която да може да се справя, предлагат и 12 часов работен ден, а тя е с разширени вени без да й дават почивка, само
15 минути почивка на тия 12 часа. Господи, помогни на да намери по-лека работа, за да не съсипе живота си. Господи Исусе Христе, смили се за нашия народ. Ние се съгласяваме с това откровение да се молим за вдовици, за сираци, за сиромаци. Господи, милост за сиромаците в България, защити ги, защото ги ограбват човеци нечестиви, които не показват милост към сирача и към вдовица. Моля те, тия, които ограбват сираци, вдовици, доведи ги до спасително покаяние, изобличи ги, разкри ги, разкри грабителите в България. Разкри тия, които ограбиха милиони от България. Разкрий делата им, където и да са скрили парите в Швейцария или където и да е да бъдат разкрити. Издай заповед от небето да бъдат разкрити грабителите на България. И народа да се отдъхне и да се свести и да се опомни. Ние те молиме да ни защитиш града и страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения. И в тия бедствия, ако ти допуснеш да няма жертви, Господи, да не загиват човеци. Сине Давидо, смили се над нас, слава да бъде ни. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, Господи! Сини ни давай! Радвай ни, Господи, с Твоето помазание. Ти си казал, а в последно време ще изливам от Духа си на всяка твар. Сега излей Духа си върху нас. Изпълни ни със силата си, Душе святи, да се отидем обновени и царени, развързани всички болести, зли, нечисти духове. Напускайте телата ни, напускайте духовете ни, махайте се от душите ни, отивайте там, където Бог е определил място. Господи, благослови ни, помилвай ни, зарадвай ни, затопли ни. Слава Тебе, алилуя, благодариме Ти, Господи. Славиме Ти и Те величаеме, свята Тройце, поклон на името Ти. Нека Твоя мир да ни следва, да пази стража и на умовете, и на сърцата ни, и на домовете ни, и на църквите ни, и на народа ни. Мир в България, мир в Израел, мир в Украина, Господи, мир в Русия. Подай да се помират и да не се избиват, братя. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти и поклон на името Ти. Слава Тебе, слава Тебе. Амин. Казах това. Брат Христо, само един момент да помажа това. В името на Отца, Сина и Светия Дух помазан този предмет да бъде осветен. Молиме Те, Душе Святи, освети, освети този предмет и когато бъде поставен върху тяло, слез върху тая душа, обнови я, изцери я, възстанови я, да настане мир в душата и здраве на костите й, и здраве на тялото й. Благодариме Ти, благодариме Ти, Господи, че си между нас, слава Тебе. Амин. Добре. Как казваме? Ами за съпругата на брат Виктор, видях един слон така идва към мен. За момент само. Слон голям. Слон е добър приятел, но е груб. А и ти да не бъдеш груб с нея. Да бъдете по-нежни с съпругите си. Сестра Марта. Чувам този глас, който ми говори. Пътят е един, покаяние. Пътят е един, покаяние. Сестра на малката. Малката. Пак гласа говори. Проблемите са духовни. Не проблема, проблемите. Проблемите. Аз се сещам за един, но няма да го говоря. Еми, може да го кажеш на нея. Ако ми се обаче. Ако се обаче. Сестра Динка, къде е бабата? Майката, брат.
по-близка проблем. Видим една прашка, нали знаеш, те сега почти не съм ги видал. Децата фалят камъни. Прашка, камъка лети и в един прозорец дам, преди прозорец го проби и втория го попня. Това не е, това казва. Глас не чува. Клетви, самата тя да не кълне, защото ако кълне, идват проблеми. И последно... И баба Димка. Да. Когато се моли... А, той е за нея, за Димка, не за... За баба Димка. Донка. Баба Димка, така. Димка, да. А тя е Донка. Е, тя кълне. Кълне и това, клетвата се връща обратно. Това е положението. Исус казва, не кълнете, а благослови. Казва. И когато се молеше за защита, и аз си мисля, не мога да си го спомня този стих, има един стих, който нечестивият един друг ще се лъжат. Демек, като се молим за защита, Господ ще ни защити, като става те да се те да се оправят. Еми добре, като се обрани утре сестра Марта и ще казва, няма друг път, освен покаяние. И тя ще казва, ама аз съм се покаяла. За дрехата. Да. Значи една малка мраморна статуя, малка мраморна статуя върху мраморен постамент. Не е много висока. Да няма, да си лъскав няма някакъв идол обаче, тя, някакъв идол. Значи не ви верам да има, но дома, що имахме и оня ден крадени неща от мене, казвам. Боже, да. Едно време всичко съм почти изхвърлил. И моля Господа, ако има нещо. Нещо, да го откриват. На мен те псуват къде и телевизор, те го изхвърлям всичко и изхвърлям. И нещо, има нещо. Та... Има нещо, да гледа този индийския филм, не знам. Да, това не е. Ами ви сега, тоя индийски филм, не го вярвайте, защото все пак това са хитрости. Богове, помогнете ми. Какви богове? Нема богове. Това е лъжи. Това е лъжи, но хората ви като отношенията им са много добри. Нали, има там любов, има съчувствие, има... Все едно, че отиваш на театър и на киното и тия артисти, не им знаеме техния живот какъв. И те не могат да ни бъдат учители. Не могат да бъдат учители, защото артистите не докараха България до това дередже. Така, хората... Чувам тихия син Дунав, този вас, венския вас, на тихия син Дунав. Ама за кой? Симфонична музика, за нея. А, за не. А, на фона на това си е... Просто чувам музиката. Да не би да е такава... За не. Да обичам много тая симфоничната музика. Така, Иван и Мария. Значи виждам двама души да се дуелират. Мъже с такива униформи като мускетари. Ами дуелират се там с духовете, се бият. Така, за пламен, то още миналия път така ми се даваше да бъде слуга в църквата. Добре. За дъщеря му Стела виждам една балерина, облечена в бяла рокля, такава балетна рокля, бял чорапогашник играе, танцува. Чисто бяла рокля. Да, но да играе, защото е притеснена. Така, да разкрие грабителите и защита на народа. Значи чувам песента Велик е нашия войник. Ще има битка. Да. Ще има битка. Народът трябва да се мобилизира и да тръгне. Има битка и обикновено, когато се законите. Разкапя една държава и дойде до анархия, знаете ли какво става? Военен преврат. Войни преврати, войните ги изловат като мишки и оле пост. И терор. Войнен терор. Така, за нашето изцеление виждаме една колесница с трима кочияши отзад. Бели коне, бяла колесница и бели кочияши. Кара. Белите са коне са символ на... Сила. Сила. Тая сила трябва да бъде Божията сила.
Ами, да завършим и после се молиме за вас, нали, отделно. Нека си, така, видим. А, мисля, че предлагате. Нека да се изправим. Сестра Бойка. А, Бойка, латоте, ела. Добре, да си изнесла, защото... Абе, излизай тук, защото се записват тия неща и после има проблеми и казват, не е верно, а когато е записано, то си знае. Ето, като, като... Ела, като... Когато Господ говори, не се бойте, ще защити. Ако, защото ако не ги кажеш, Господ ще те бие после. Като ти дава нещо видение, трябва да го кажеш. Мисля, че за, когато за него говореше, видях как така осветена в светлина е на главата й. И също, че я къпе една вода, че я мие. Се мие. Че я мие отгоре, струя вода. Вода. Че... Еми, Словото Божие, да дойдете. Явно майката не е вярваща. Те се идвали там някакви хора. Ние евангелистки дойдоха, пеяха тук, тя се влуши. Не знам, не мога да кажа. Добре, друго. Е, за брат Христо видях, когато казваше за този глас, че мисля, че е това, че гълъб, че е. Гълъб, че е Святия Дух, който му говори. Дявол, ама не напълно ясно. Така, като крилата му малко неясно. Мисля, че е гълъб. Мир. Добре, да се изправим. Димка. Не, Димка, и сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, общението и ръководството на Святия Божий Дух, Божията любов да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин. В събота имаме Господна вечера. Подновете, подгответе се, ако сте се скарали с някой, помирете се, искайте си прошка, за да няма проблеми. Сега да се помолим за този брат, който е дошъл между нас.